най-напред към нашите европейски партньори в лицето на Кралство Норвегия и конкретно на представителите на посолството на Кралство Норвегия в България, както и да изразя благодарност към всички, които са били ангажирани с реализирането на проекта. Разглеждането на откриването на този обект като стъпка към изпълнението на задълженията на българската държава, която си е поставила амбициозната цел до 1 декември 2016 година да изпълни препоръките на Комитета против изтезанията и многобройните решения на Европейския съд по правата на човека. Следва да се разглежда наистина като една важна крачка напред, която ще ни даде повод и основание да отразим днешното събитие, като събитие, което гарантира, че в Република България лишените от свобода изпълняват своите наказания в едни много по-добри условия, условия, които отговарят на европейските стандарти. Искам да ви уверя, че Министерството на правосъдието ще продължи дейността, с която се е ангажирало и съгласно екшън плана на българското правителство за подобряване на условията в местата за лишаване от свобода. Разбира се, също в съответствие с финансовата помощ и съгласно изискванията на нашите европейски партньори. Пожелавам на всички, които ще работят тук, много здраве и много сила, за да може заедно да се справим с предизвикателствата, които ни очакват, тъй като, както казвам, тази година 2016 ще бъде една ключова година по пътя към изпълнение на европейските изисквания в местата за лишаване от свобода. Добър час!